Така, CF450, последното за нищо пари. Това тук, докато правихме клип, колежката, като правеше клип, минаха едни много готини хора и го продавахме веднага. Ние сме така студентски град, веднага си продава татата, дай му газ. До сега беше, че на задно предаване, я да има 4x4-то. Малко сняг не може да се усети много. Вау, браво! Браво! Така се прави. Следвайте колежката, той е дива от всяка една жена в България. Това е браво. Върви машинката с чисто нови пластмаси, пак го казвам. И отпред и отзад. Няма сняг за дрифтове. Ще стане, бе. Охо, леко. Майко, луда гола. Стига ти толкова. Да дрифти се. Прибирай го. Който иска. Студентски град. Жак на Тани Несе. Между другото, това е последната машина от стария внос 4, всичко друго се продаде. Донете, пишете. TikTok, Instagram, Facebook, даже YouTube вече имаме. Следвайте ни. Чао!